Защо един българин подари $70 на Робърт Де Ниро и как се пътешества из Южна Америка сам 3 месеца с $800 в джоба? Така, за всичко това ще ни разкаже сега фотографът и пътешественик Иван Панкев, който загърби професията си на компютърен инженер в името на това да пътува и да изучава света. Иване, здравей! Здравейте! Приятно ни е! А мен също, благодаря Наскоро за поканата. си приключил второто си пътешествие из Южна Америка, нали така? Да. Защо втори път отиде? Южна Америка е много голям континент и първия път, макар че бях 4 месеца, не стигна време и реших, че ще замина втори път. Пак не стигна време, може би ще има трети. Ще има трети. Добре. Да започваме тогава от първия път, ако искаш. Разбрахме, че ти си пристигнал там без ясна посока на къде ще подхващаш, където те отведе вятър, нали? Или вълните, както ти казваш. Да, точно така. Нямах никакви планове, резервации, нищо. Откъде тръгна? И въобще как... И двата пъти от Буенос Айрес. Първия път на юг към края на континента, към Ушуая, другия път на север вече. И? Общо взето ти преди това не си имал опит в пътешествията, нали така? Не, няма. Особен. Обикалял съм тук Балканите и някои близкоизточни страни, но все за кратко, 10-15 дена. А как реши тогава да отидеш толкова далеч и то точно в Южна Америка за месеци наред? Какво те провокира? Южна Америка отдавна ми беше мечта, още от дете, като четях книгите на Карл Май. Нали, си представях индианците и винаги съм си мечтал да отида и отидох в крайна сметка. Реших, че сега, ако не отида, няма кога да отида. Добре, дай да караме подред. Коя държава ти беше най-интересна на теб? Сигурно е трудно да правиш класация. Да, те са доста различни, но при първото пътуване най-бях впечатлен от Перу, при второто Еквадор. Разкажи сега за Перу. Перу е много... По-голяма част от страната е планинска и Андите са много красиви. Всъщност пак бях в Перу в Андите, един преход правих, но... Тези снимки, които гледаме, оттам ли са? Да, тези в момента са от Аржентина, от Торес Дел Пайне, от Фицрой всъщност, да. Така, и за Перу говори. Да, и хубавото на Перу, че е доста уредена за туристи от една страна, за индивидуални туристи имам предвид, а от друга е... Запазила дивото. Да, до някъде запазила дивото, защото, примерно, Аржентина и Чили са много европейски тип страни, и то западноевропейски, той стандартът им е такъв. И не е толкова интересно за теб, така ли? Да, има хубави места, примерно водопадите и Гласу са най-впечатляващото нещо, което съм виждал. Те са в Аржентина, на границата Аржентина-Бразилия, но като цяло пък от към хора, те са много мили, много дружелюбни, но културата е същата като тук. Като каза мили дружелюбни, разбираме, че в Боливия не е точно така. Хората били какви? В Боливия са доста така скептични и мрачни към чужденците. Били враждебни дори? Да, случва се. Какво означава? Разкажи какво. Не съм имал някакви проблеми в Боливия, но те са окей, примерно, да ти продадат нещо, някаква услуга, но гледат на теб само като портфейл, нали? Докато в другите страни не е така. Аз, примерно, в Аржентина, Чили, Уругвай пътувах само на стоп и нямах никакви проблеми. Хората спират, даже те черпяват кой каквото си носи там. Отзивчиви. Да, докато в Боливия нещата не са така. И дори да ти спре някой на стоп, ти иска пари след това. И аз като... След това, т.е. не те предупреждава. Или преди това, както се разберете. Но... Ако искаш да слезеш от колата, да си плащи. Малко заложнически звучи. Искат ти пари след това. И аз като актьор не мога да кажа, че се вълнувам от твоята среща с, слагам кавичките, Робърт Де Ниро, на когото ти си дал $70. Каква е тази история, Иване? Това е една малко дълга история. Случи се в Уругвай в съвсем началото на второто ми пътуване. Аз от Буенос Айрес веднага преминах в Уругвай, тъй като при първото ходене така и не сметнахме за нужно да отидем до там. И още не бях свикнал, не бях влязал в режим на пътуване и обикалям една сутрин из Монтевидео, си чудя какво да правя, на къде да поема и един местен ме заговори. Той, между другото, наистина доста приличаше на Робърт Де Ниро, така визуално, но преди примерно 30 години Робърт Де Ниро. Да, по-младия. По-младия Робърт Де Ниро. Освен това беше с италиански произход като него. Говореше английски пак така с такъв леко акцент. И така, много дружелюбен, започна да ме разхожда. Аз утре отивам за Пунта Дел Диабло. Това беше едно градче, където аз мислех да ходя. Той направо ще те закарам, нали, всичко се роди. И сега, ако искаш, до вечера съм на футболен матч, да ти взема билети на теб с отстъпка. И аз, хубаво, защо не? Нали, даже ще спиш къщи у нас след това да не плащаш пари за нощувка, за хостел, да. И аз се гласих, нали. След това обаче, тъй като в градчето, което отивахме, то беше неделя, било много малко, няма къде да се обменят пари. Каза, дай някакви пари да ти обменя.
Значи, билета за матча беше от тяхната Копа Либертадорес, която е като шампионската лига. Беше $20 и каза да ти обмена пари, нали, защото там сквощо. И аз, добре, ето, $50. Той много ме убеждаваше да му дам повече. И аз реших, не, за сега 50. И в момента, в който дадох $70 на така... 20 за билети, 50 ти Да, обмени. така наречения Робърт Де Ниро. И той каза, изчакай малко тук на тази пейка. Аз вече осъзнах каква глупост съм направил, но беше... Късно. беше Той те късно. е измамил. Да, нали, не ме е обрал, защото аз съвсем доброволно си ги дадох и въобще не съм... Така да, но ти ги След заопери. като си загубил еднократно $70, не мога да си обясни как е възможно цялото ти пътешествие да ти е струвало като издръжка на място 800. Как да постигна това? Това е малко недоразумение станало. Това от една презентация, която правих в Дом на киното. Тя ставаше въпрос за около половината пътешествие, което бяха 70 и няколко дена. То ми излязе 700. Добре, 70 няколко дена, $700. Да, за следващите още толкова дни, горе-долу още толкова ми струваше. Значи това прави по $1 на ден. Не, по 10. Да, окей, по 10, да. И математиката ми е много това слаба, е, но нали, $10 на ден как? Път, нощувки, храна и всичко. Как става този номер? Къде спиш? Ами, Какво се храниш? Значи пътувах на стоп главно, което, нали, намаля разходите. Да. От друга страна носех палатка. Много често в Аржентина ми се е случило да замръкна на някоя бензиностанция на средата на пътя, където ме свали шофьора. Пък в... И какво, разпъваш си палатката край Разпъвам пътя? палатката, да. Не те ли е страх? Ами, понякога да, но рядко. Ние сме чували за тия места там, че има доста престъпност и хората могат да убият някой. Ами те местните така бяха чували, те бяха много оплашени, те бяха по-стреснати от мен. Нали? Шофьор на тир, който ми взима на стоп, ми обяснява как има вкъщи 2 охранителни камери, има алармена система и когато замине на почивка в Канкун, пуска приятели да живеят вкъщи, защото ще го оберат иначе. И в същото време не сваля на някой кръстовище и ме остава да си спъта. В смисъл да се оправиш. Не, нямах проблеми в тези. Малко по-страх ме беше, примерно, в планината, тъй като много време изкарах в планината и там четох из интернет из някакви... Беше се случвало въоръжени грабежи над туристи, но аз нямах проблеми. Като спомена интернет, ти си носил 3 телефона със себе си. Защо? Ами единия беше от най-старите, така, които са не смартфони, които много му държи батерията, ако се наложи, нали, с фенерче. Освен челници. Имах и 2 смартфона, тъй като единия беше по-добър за GPS навигация, с много малък дисплей, харчеше много малко батерия, но пък много добър сигнал хващаше. А с другия предимно за комуникация с близките, когато хванах някъде интернет, а то имаше на доста места. Технически си бил подкован. Да, което беше хубаво, защото в движение единия се развали от смартфоните, в крайна сметка щях да остана без нищо, ако беше само един. Все пак разбирам, че някъде са вадили срещу тебе нож. Да, това беше в Колумбия се случи. Как? Кой? Ами, беше посред бял ден, към примерно един след обяд, на 500 метра по една пътечка от плаж, който имаше сигурно поне 500 човека. Ме бяха причакали 2 младежи, така доста здрави, мускулести, да, които чакаха. Тя е една тясна пътечка през едно хълмче и там ме чакаха, нали? И един ме хвана за чантичката на фотоапарата, извади нож и каза, нали, давай. И какво? Ами, може да си представите изумлението му, когато види аз гринго, нали, чужденец, аз се разхождах по едни шорти и сандали. Даже нямах тениска, изведнъж бъркам ножа и аз в джоба му вадя нож и той се стресна, пусна ме, което беше достатъчно да се... А ти извади нож? Да, аз извадих нож. Ти го направи импулсивно ли това? Да, въобще не съм мислил. Да. Впоследствие реших, че май е било глупо, защото ако... Ма толкова беше налъгал? Ами да, и беха 2 при това, нали, но... Обаче да, нож избива. И те фактически се оплашиха и избягаха. Ами не, те се стреснаха достатъчно да ме пусне и аз се дръпнах назад и вече си избягах. Аз. А ти побягна? Да, известно време се гледахме така и се чудехме какво точно да правим. Единият, тъй като беше с нож, другия нямаше обаче и се наведе, взе някакъв камък, аз се наведах и аз взех камък, после решиха, защо трябва? Те си, това е по-бързото законодателство. Значи, като ти дадат в къща с нож, ти мога да го неутрализираш само с нож и ще се съдат. Ако с камък, а ти и двете. Даже... бяха 2, така че... Но реших, че, нали, нямам шанс срещу 2 така да е. Да, разминал си. А тези животни къде си ги снимал? Това е в амазонската джунгла, тъй като пътувах 20 дена с лодки по Амазонка. Майко. И това е в един резерват за животни, които са отнети от бракониери или спасени от някакви болни животни.
С кой пътува 20 дни с лодки по Амазонка? Ами сам пътувах. Аз бях, и всъщност, когато казахте в началото, аз бях 5 месеца в Южна Америка, не 3. И бях сам, нали, но... Какво, не имаш си от някъде лодка и абсолютно сам се пускаш по течението на... Не, тези лодки, с които пътувах, тъй като на средата на Амазонка горе-долу има един град Икитос перуански, който е 500 000 население и до него няма асфалтов път или няма никакъв път всъщност. Единственият начин да се стигне до него е с самолет или с едни големи лодки. Те са хем товарни, хем има една палуба, на която качват пасажери. Ние сме ги виждали в Рамбо тия лодки. Да. И след малко имаме така. Следващия режисьор Тед Кочев на Рамбо. Между те тогава се движиха с такива лодки, които и ти се движил. Да, с така. Имаше една палуба, на която спряхме примерно 200 човека или не знам колко. Няма кабинки, няма нищо. Храната се готвеше с вода от реката, в същото място, където се отичат тоалетните. Но сте париде, нали? Така. В тази връзка боледувал ли си по време на тези 5 месеца? Не, защото нямах. Хигиената очевидно не е била на ниво през по-голяма част. Ами, не, нямах. Освен дребни, примерно настинка, нещо, не съм имал никакви проблеми. Вируси, проблеми не? Не. А нещо, което прави впечатление от твоите снимки, първо кадрите сте удивително красиви, да ти кажем. Просто великолепни места. Чак ни стана така тук и на нас, нали, и ние да отидем. Доста бедно живеят хората, нали, по тия места, очевидно. И ние след тук, нали, даваме пример за... Така ли е наистина? Така ли е? Видя ли голяма мизерия? Масово е така, да. Конкретно Боливия е най-бедната страна на континента. И като изключим някаква малка част от хората, другите са доста бедни. Всъщност всички имат голяма бедност, но Боливия най-зле. И във вторият на мисли въпросът ми е, въпреки че са толкова бедни хората, щастливи ли са? Как изглеждат? Оплакват ли се като нас? Какви? Тежи ли им това или напротив? Ами, същото като тук. В смисъл, има и щастливи, има и не. Не мога да кажа, че всички са били щастливи или всички някакви неща. Защото сме чували, че там са усмихнати хората, въпреки трудностите. Да, затова Еквадор този път ми беше най-приятна изненада. Аз нямах никакви очаквания за там, а хората там бяха супер дружелюбни, супер усмихнати и много приятно ме изненадаха, за разлика от, примерно, Перу, Боливия. А за 5 месеца не ти ли липсва живота ти тук, близките ти, половинката ти? Липсва, да. Липсва, но... Защото ти си заминал с еднопосочен билет, който означава, че във всеки един момент си можел да си хванеш багажа и да се върнеш. Но си останал 5 месеца. Така е, да. Приятелите, които повече ме познаваха, даже бяха учудени, че се върнах толкова бързо. Те се очаквали по-дълго да останеш. Байка ми беше единствен щастлив човек, който разбра, че заминавам с еднопосочен билет, защото каза, значи може и да не стоиш толкова дълго като миналия път. Не се получи. Да, аз отидох с идеята, че няма въобще да бързам, няма да... Двупосочният билет не връзваше не само с дата, но и с място. Конкретно място, където трябва да съм. Аз не знаех нито докъде ще стигна, нито когато ще ми омръзне и така. Добре, наистина, не е ли трудно да зарежеш живота на градски човек, работещ тук? Тоест, как можеш да си позволиш такова нещо? Ти как си го позволяваш? Ами, трудно е, но ако става въпрос за финансовата част, значи... Това е едната гледна точка. Да, значи имам някакви спестявания, с които заминах. Освен това, след като се върнах, нали... Но ние виждаме, че не е скъпо да ти... Да, но от друга страна, да, това ще да кажа, не е скъпо. Значи, ако стоиш в София, най-вероятно ще излезе, ако не по-скъпо, поне толкова... $10 на ден, това са 18 лева на ден. Значи тук 18 лева... И на месец 500-600 по-трудно ще преживееш, да. Отколкото в Аржентина. Съжалява ли си някога за решението да зарежеш стабилната си перспективна професия на компютърен инженер и да станеш пътешественик, фотограф и въобще човек с твърде свободна професия? Не съм съжалявал. Първото заминаване беше най-трудно, тъй като беше трудно да взема отпуска, пък аз много ми се ходеше и така се стекоха добре нещата, че докато аз много исках да замина за Южна Америка, нямаше как. Нашата фирма беше купена от една голяма американска компания, която след 6 месеца закри офиса в София. Така че? И предложи на няколко хора, включително на мен, работа в Прага, в Чехия, но аз отказах и казах, сега е момента да замина. Да го пътувам. Добре, ние си говорим много, но има и още много истории за твоите пътешествия. Те ще бъдат изкарани в книга, нали така? Ами, надявам се, не знам. За сега, може би, трябва да проявя малко повече инициативно. Само с едно издателство се обърнах, но те не проявиха интерес.
Следващото ти пътуване в каква посока ще бъде? Ами за сега плановете са към Централна Азия, като се започне по суша, от Турция, Иран, не знам. Нямам конкретен план. А дата имаш ли за заминаване? Имам някакви идеи за началото на май, може би, но още нищо конкретно твърдо. Свободен човек може да решиш. Абсолютно. От теб си зависят нещата. Как ти завидях, Иване? Гледай какви красоти. Сега си фащаш май, те се вика чоколата и айде. Еми да, стига. А гаджето ти какво мисли по този въпрос? Последен въпрос. Ами, това е... Или вече нямаш гадже? Имам гадже, да, но малко... Не е доволна. Но тя от Боливия. Не от България, от София. Не е много доволна, но знае, Тя е пътувала заедно с теб по време на първото ти пътешествие. Може да я вземеш пак. Да, може, евентуално, но тя конкретно вече няма желание да пътува толкова дълго. Да. Да, от друга страна не е много радостна, че аз искам да пътувам дълго, но знае, че това е нещо, което ме прави щастлив, така че... Така че да, от Ще любов. продължите да го обсъждате. Да, очевидно. продължи на обсъждане. Айде успех на добър час, деца по пътя вятър. Много благодаря. Ние също пътуваме, уважаеми зрители, в ефира, в националния ефир на BTV и по-конкретно в любимото ми предаване преди обед.